Здравейте, аз съм Маркизо, това е четвъртия епизод от геймплея на Amnesia Dark Descent. И сега тук продължаваме навътре в тунелите. И сега ще видим какво ще се случи. Съпроводаме. Чакай, приятел. Си даваме зороши в началото. Не се плашим, бе. Така, добре. Мелодия не ми хареса. Гнус. Да не ползвам много фенерчето, че значи и продължавам. Ехо, хелло. Те стъпки колко ме планират, няма да си на представа. 22nd of June, 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Yes. Карай се да се върне в Англия, не знам си там защо. Да ни изпусне най... да ни присъства най-лошо нещо такова. Интересно. Чуваме се малко там. Тиндербокс. Така. Малко съм настинал. Та Пане тога. Нещо пречи. Значи трябва да скачаме да го вземем това. Ето котия.
Добре, кутия. Глифта не мога да взема. Какво става, бе? Идай тука. Охо, ковчежи, сега ще го видим. Сега ще видим ковчежито. А? Е, само Tinder Box снима ли? Олио някъде? Прави се, че... Сега вече трябва да можем да бъркаме. Кто? Юпири! Оооо! Crash through the surface, the dark Atlantic water smothered him and as he struggled to make sense of the situation. Нещо ми се вижда мокро. Не? Не? Малко. Малък мръсник. Добре сме, добре сме, че под контрол. Ето какво си явам мръсник такъв. Добре, ми значи това трябва да го дърпам и да бегаме надясно, най-вероятно. И така ще направим. Ей, много съм добре. Сега отвънка ли си да си вътре? Браво. Супер помощ. Айде не стои тук, тук да не го притеснявам. Оставя се как ще се разправяме, приятел. Може да каня. Кога е дежда? Айде, де шарка? Защо е шарка, е? Не е шарка. Ой, Том. Той яде. Ех, мамка ти, ти му задели да ядеш, бе? Малкият мръсник. О, пак ли?
Дай да тичаме да се знае. Не навътре! Бягай! Бягай! Бягай, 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 бягай! Предполагам, че тук на сетни ще има нещо ново, така че това беше четвъртия епизод. Ще се видим в петия. Мерси за гледането. Довиждане!